أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес за този последовател ще говоря. Името му е Абу Талха, Хазрат Абу Талха. Хазрат Абу Талха Ансари, името му Зейд беше. Отношението му от племе Ансар, Хазрач беше и той беше глава на своето племе. Той краткото му име беше известен с Абу Талха. Хазрат Абу Талха баща му Сахал бин Асвад и майка му Убада бинте Малик беше. Хазрат Абу Талха в Бейт Акбасания в ръце на пророк саллаллаху алейхи ва саллям той прави бейт в битката Бадър и в другите битки той участва с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Когато Убайда бин Джарах преселвайки дойде в Медина, то пророк саллаллаху алейхи ва саллям и с Абу Талха прави ги събратия и съвет на Абу Талха беше като жито и той никога не е премахнал някакъв свят на брада и на косата си. И Хазрат Сулейм, първият мъж, Малик бин Назар беше, когато той почина. Хазрат Абу Талха той прави сватба и Абдулла ибн Умейр се раждаха от тази сватба. Стана сказа, че Абу Талха изпрати съобщение на Муслим за сватба. Муслим говори, че кане се името на Бога, че не мога да отказвам, но ти си не си мусулманин и аз съм мусулманка. Това Ибн Нисаи пише, Сунан Нисаи пише и каза, че аз съм мусулманка, не е възможно за мен да правя сватба с теб. Ако кой приемеш исляма, това той ще стане мехер и няма да искам друго нещо. Аз Абу Талха прие исляма и това беше мехер за нея. Хазрат Сабит разилата анху каза, че в исляма до днес за жена не слушах, че мехер беше толкова велика, както беше за Хазрат Сулейм. Хазрат Абу Талха участвал с пророка саллаллаху алейхи ва саллям в битката Бадър. Хазрат Абу Талха каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в деня на битката Бадър той от главите на Курейшите в деня на от главите на за 24 човека пророка саллаллаху алейхи ва саллям заповядвал и ги хвърлиха в едно мръсния кладенец. И когато пророк саллаллаху побеждаваше, той живееше за 3 нощи. Когато стана в Бедър, 3-те ден стана,
той да заповед да приготвят камилата му. И когато приготвиха камила, след това пророк саллаллаху алейхи ва саллям и последователите му вървяха с него, каза, че той излязъл за някакъв начин. Той стана на една кладенеска, където бяха мъртвите тези 24 кладенеси. Пророк саллаллаху вика на тях, че о синът на онзи и синът на онзи, дали се радвате, че ако вие ще ахте да победа, вярвате в Бога и в Неговия пратеник. И ние получихме това, което Бог е обещал на нас. И дали вие получихте, което Бог ви е обещал. Аз Омар каза, нашия пророк, че вие какво говорите с тези мъртви хора, които не са живи. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям отговори, кълня се в името на Бога, който има душата на Мухаммад, че ти не повече слушаш. И Бог ги изпрати моите думи на тях. Те слушат на мен. Анас каза, че когато битката започна, хората отидоха далече от пророка саллаллаху алейхи ва саллям и Абу Талха пред пророка саллаллаху алейхи ва саллям и защитаваше на него. И Абу Талха беше такъв човек, който хвърляше така лък, който много сила хвърляше. В този ден той 2-3 и лъкове той чупи и той стреляше с много добър начин. И някой човек, когато отиваше там, тогава пророк съм казваше, че дай това на Абу Талха, че той много добър хвърли стрели, за дайте своите стрели на него. Аз каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям и гледаше на хората, вдигайки главата, Абу Талха казваше, че мой баща и майка даде живот на вас. Да не гледате така, че някой стрели на вас и аз съм пред вас да ви защитавам. Абу Талха той защитаваше на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и Абу Талха хвърляше, стреляше с много добър начин. И когато хвърляше, стреляше, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям гледаше той къде хвърли този стрели. В битката Охуд аз Абу Талха чел тези стихове. Че моето лице ще защитава на вашето лице и моята душа ще пази на вас. Анас бин Малик разияллаху анху каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на Абу Талха, че търси някой момче да служи на мен, да пътувам към Хайбър. Аз Абу Талха Анас седеше зад него на камила. Анас каза, че аз бях момче и бях голямо момче. Аз служих на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Когато той слизаше, той така се молеше. О, мой Бог, аз искам твоето обещание от болки и да не страхувам от другите и така да вземам заем от и хората да стават строги с мен. В друга традиция така пише. Анас каза, че първия беше в Бухари, това също е Бухари. Анас каза, че пророк съвсем дойде в Медина.
той нямаше някой да служи на него. Аз Абу Талха взе моят ръка и отиде при пророка саллаллаху и каза, че о мой пророк, Анас е много хубаво момче, той ще служи на вас. Аз Анас каза, аз в пътуването служих на него и когато той беше в Медина, служих на него. Каквото работех, той никога каза на мен, че защо си направил така. И тази работа, която не върших, той никога не каза на мен, че защо не се вършил така. Никога той казваше нищо на мен. Анас бин Малик разилата лану каза, че ние с пророка саллаллаху бяхме, когато той осваива Мека и Медина едно място, когато се върна оттам и пророк саллаллаху алейхи ва саллям седеше на своята камила и той на Сафия бинте седеше зад вас и камилата падна и двама паднаха от камилата. Аз Абу Талха веднага слиза от своята камила и каза пророка саллаллаху алейхи ва саллям, дам своя живот на вас. Пророк първо гледай на жената. Аз Абу Талха взе чершав на своето лице и отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и този чершав той дал на нея и поправи камилата и тогава пак те седнаха на камила и ние и когато дойдохме до Медина, пророк саллаллаху каза, ние се върнахме, ние търсим прошка от нашия Бог, ние служим пред своя Бог и ще хвалим на нашия Бог. И той, когато влиза в Медина, той така рецитираше тази молитва. Муслим Ауд разилата ланху, разказвайки това каза, когато той се върнеше от Хайбър и Сафия, вашата жена, беше с вас, по пътя камилата падна и той и пророк саллаллаху и Сафия двама паднаха. Абу Талха беше зад вас, той веднага се качи от своята камила и отиде при пророка саллаллаху и каза, о моя пророка, дали сте добри? Абу Талха, когато пристигна при него, пророк саллаллаху каза, Абу Талха, първо гледай на жена. Първо гледай на жената. Той муслимът каза, че той обичаше на пророка саллаллаху, когато дойде, обичаше на това, когато пророк падна, той не може да гледа на другия човек, но пророк саллаллаху гледа, че отива и първо помага на жената. Тогава пророк саллаллаху каза тези думи, Анас каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям нападна на Хайбър и се молихме сутрин на молитва до Хайбър, когато беше тъмно. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям и се качи на камила и Абу Талха също се качи на камила и аз с Абу Талха бях. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше на коне и моят толкова близо бяхме, че моята крака докосваше на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той повече аз гледах тук крака, гледах на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, когато пророк влиза в село и каза, Аллаху акбар, харибат Хайбър. Бог е велик, Хайбър ще бъде унищожен. Когато ние нападаме, тогава сутрин ще стане много лоша, на когото предупредихме от
наказанието на Бога. Пророк съм каза тези думи 3 пъти. Хората излязоха за работа си. Те казаха, че Мухаммад саллаллаху че нашите каза, че някои нашите победихме. То задира Калби дойде. Каза, че о пророка на Бога, че дайте една жена на мен. Те каза, то пророк съм каза, взе едно момиче. Той взе Сафия. Тогава един човек дойде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, о пророка на Бога, че ви дадох Курайза Назир, който глава. Сафия дадохме неговата дъщеря на него. Той каза, че викайте на него като Сафия. Той докара Сафия там. Дирха, който беше там, той каза на Деха, че ти вземе и някой друг човек, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, освободи на Сафия и след това прави сватба с нея. Сабит питал на Анас, че Абу Хамза, че какво дал сестра, пророк саллаллаху алейхи ва саллям освободи нея и прави сватба на нея. И нейната сватба беше сестра за нея, когато беше по пътя от Уме Сулейм и приготви на Сафия, там беше сватба, изпрати на нея пари пророка саллаллаху алейхи ва саллям и след това каза, че следващия ден пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, ако някой има нещо, докарате. След това той прави храна място, някой карал форми, някой оли и някой каза, че такива неща и когато приготвяха и това беше за сватба, храна за сватба от пророка саллаллаху алейхи ва саллям. След побеждаването на Хайбар, Сафия взе Дахир. Много хора каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, идвайки при и хвали на нея. И това, че тя е велика жена, Сафия, по-добре, че вие да правите сватба с нея. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям при Деха изпрати съобщението и пророк саллаллаху алейхи ва саллям дал 7 служници на пленници на Деха и Сафия стана с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Както преди казах, и след това Хазур прави сватба с нея. Анас бин Малик каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, в този ден Хунейн, онзи човек, който убива на някой неверник, той ще взе вещите му. Абу Талха убива на 20 неверници и той взе вещите на тези хора неща. Хазрат Абу Талха гледа на Уме Сулейм. Тя има един нож. Той пита Уме Сулейм, как е това? Той каза, че ако някой неверник дойде при мен и аз ще режа неговия корем. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза тези думи на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Сунан Наби Дауд пише. Анас каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че във войската Абу Талха, неговата войска, неговия глас е много висок от една група. Михато Раджан, че повече от 1000 човека, неговия глас е по-силен. Абу Талха 34 хиджри в Медина почина и Усман се моли джаназе на него. Той беше 70 годишен, беше. Той някой Еле Басра каза, той почина когато пътуваше в океана и погребиха на него там. Пророк съвсем не постеше заради джихад. Аз каза, когато пророк съвсем почина,
тогава освен Байрам или големия Байрам не гледах, че той никога не е постил. Той постоянно постеше. Астагфирулlah, така беше гостоприемлив. Пише, Абу Хурайра каза, един човек дойде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той изпрати някой човек при жените си. Те казаха, че ние нямаме освен вода нещо друго. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, кой ще стане с този гост или кой ще вземе този човек. Ансар не каза, че аз той взе на този гост при жена си и каза, че той е гост на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че служи на него. Тя каза, че само толкова храна, който за нашите деца има. Той каза, че приготви храната и приготви светлина и когато децата в вечерта деца трябва да спият, това приготви храна и освети и децата заспаха и тия изгаси светлината. И двама така правиха, че те също ядат с госта, но те бяха гладни сутрин. Той отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророка каза, те тази нощ Бог усмихва, че от работа на двама Бог много се радва и така откровени дойде от Бога. Че те ятваха заради другите, въпреки че те имаха нужда от тези неща и онзи, който бъде спасен от тези неща, те са онези хора, които ще имат успехи. Анас каза, че един път, когато пророк съсъм режи своята коса, Абдулlah беше първият човек, който взе тази коса. Анас бин Малик каза, че Абдулlah каза на Уме Сулейм, че гледах, слушах на гласа на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че той е гладен. Имаш ли нещо той да яде? Тогава Уме Сулейм каза и тя извади някакъв хляб, тя взе един чашев и в този чашев тя даде тези хляб и след това изпрати на мен към пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Анас каза, че аз вземайки това вървих и гледах на пророка саллаллаху алейхи ва саллям в джамията, с него бяха няколко хора. Аз станах там. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на мен, че дали Абдулlah ти изпрати? Аз казах да. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че той ти дал храна? Аз казах да. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на хората, които бяха, че станете, че взе на тях и вземайки тази храна, той върви и аз вървих пред него. И пристигнах при Абдулlah и казах, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям идва тук. Абдулlah каза, че Уме Сулейм, пророк саллаллаху алейхи ва саллям взе на хората и ние нямаме толкова храна да им дадем, които бяха няколко хляби, които изпратихме. Так значи Бог и неговия пророк знае. Абдулlah отиде и се срещна с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Стана преди пристигна. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям дойде. Абдулlah беше с него. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, Уме Сулейм, каквото ти имаш, докарай. Тя взе хляб. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че да ги правите на парчета. И Уме Сулейм дал няколко олио и като манджа. И пророк се моли на хляба и каквото Бог желал, той се моли. След това той каза, че 10 човека да влязат и те влязоха и хората толкова ядоха, че те станаха сит и излязоха.
И каза, че 10 човека още изпратите. Те хора също ядоха толкова, че те станаха сит и се върнаха. Пророк съм каза 10 повече човека да влязат. Те ядоха, докато те станаха сит и те също се върнаха обратно. След това пророк каза 10 има да влязат. И те бяха свободни, ядоха, че те също станаха сит и излязоха навън. Всичките хора ядоха и станаха сит. Те бяха 70 или 80 хора. Това беше беркат от молитвата на пророка Сърсърм. Тази традиция показва. Анас бин Малик каза, че Абу Талха в Медина, че той имаше повече градини от другите хора и той харесваше Берха градина беше, харесваше, който беше пред джамията и пророк Сърсърм отиваше там и там пиеше чиста вода. Анас каза, когато този стих вие няма да получавате добрина, докато вие харчите това, на което вие обичате. Аз Абу Талха стана и каза, че моя пророк, саллалаху алейхи ва саллям, Аллах Таала каза, вие няма да получавате добрини, докато вие харчите тези неща, които ви обичате. И от моето същество, моите неща, аз обичам Берха градина. Аз дам това по пътя на Бога. Се надявам, че Бог ще приеме това и тази добрина Бог ще пази за мен. За където Бог ви даде разум, вие може да харчите. Пророк съм каза, че много хубаво. Това ще остане винаги и ще даде полза. Пророк съм каза, че ти казах, аз слушах. Аз, че това дай на своите роднини. Абу Талха каза, че моя пророк, че така ще правя. И тогава Абу Талха дал това градина на своите синовете, на своя чичо и другите роднини. Аз Абу Талха има това место, когато почина една дъщеря на пророка Сърсърм, пророк Сърсърм каза на него, той е в гроба и той погреби на нея. Аз Анас бин Малик каза, един в Медина, имах Медина, хората имаха страх. Пророк съм се язда на коне на Абу Талха. Той вървеше много бавно и много бавно вървеше. Когато се върна, той Абу каза, че аз гледах, че твоето коне като една река много бързо върви. И след това кон тичеше много бързо. Аз Анас каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, той се срещне с нас. Моя малка брат казваше, че Абу Умер, какво направи Нуер? Абу Умер имаше едно врабче, Умер, тя почина и той много беше тъжен. Пророк саллалаху усмихваше с него и казваше дали чина на това дете, този син, и имаше време за молитвата и пророк саллалаху беше при нас в нашата къща и той казваше за правете, където той сядаше и ние така правихме място. След това пророк се ставаше и след него ние се молихме. Аз Анас бин Малик каза, че когато Абдулlah бин Абу Талха Ансари се ражда, неговия брат, синът на Абу Талха, аз вземеха на него, отидох при пророка саллалаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям вземеше своя чершев и помагаше на своя камила. Той каза, имаш ли форма? Аз казах да. Аз представих няколко форми. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям тъвче една форма в своята и след това той хвърли тази форма в лицето на че ансарите харесват своите форми и дал името на Абдулла на това дете.
Анас бин Малик каза, че синът на Абутала беше болен. Абутала изляза и детето почина. Когато Абутала се върна, той каза, къде е моето дете? А то Мусулем каза, че той има повече спокойствие, дал храна на него. Той беше с жена си през нощта. След това каза, че твоето дете е починал. Сутрин Абутала каза тези неща на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям се моли за него. И след това един син той се ражда. Муслим Мауд разилла таланху, разказвайки тази случка, така каза, за един вярващ да даде жертва за живот, то е нищожно нещо. За галиб хората казват, че той алкохол използваше или не използваше алкохол, но че той е роден на мен. Аз слушах от моите жени, той пиеше алкохол. Такъв човек, който пиеше алкохол, той също казва, че живот дадох на Бога, че не изпълних своето задължение. Ако дадем жертва за живот, този живот е даден от Бога. Изпълнявайки заповеда на Бога, ако някой дава своя живот на Бога, това не е голяма жертва, защото този живот е даден от Бога. И да дадем обратно някои неща, това не е жертва. Той каза, че за една сахабия беше пишено в традициите за Муслим, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям изпрати на Абу Талха, нейния мъж, за работа за ислама. Него дете беше болен и той притеснява се за своето дете. Когато той се върна обратно, че неговото дете беше починал, майка да чаша на своето починало дете, тя приготви себе си с много добър начин, тя посрещна с мъжа си. И този последва, когато се върна, той пита къде е моето дете. Тя каза, той има много спокойствие. Той яде храна и така изпълнява другите нужди. Когато той се срещна с жена си, жена каза, че искам да казвам на тебе до нещо. Мъж каза, какво? Жена каза, че ако някой човек представи нещо на него и след малко той се иска да върне на него, дали да върнем тези неща на него, той каза, това не е правилно, който няма да даде обратно на това нещо на него. Жена каза, че да, той ще преснява. Той отговори, че какво той ще, защо той ще съжалява. Тези нещо, това нещо не беше за него. Ако той се върне това нещо, защо той се пресъщнява? Ако жена каза, ако така ще стане, той каза, че нашето дете, което беше дадено от Бога, Бог го е върнал от обратно. Това беше толкова търпеливи бяха жени по това време. И един вярващ, ако даде своя живот, то е нищожно нещо. Тази традиция преди разказах. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям се моли за него, че той имаше другите деца и след това дойде един син малко време и толкова Бог дал на него, че ансарите един човек каза, че гледах 9 деца на Абу Талха и всичките бяха наизуст знаеха Корана. Асим Авал каза, че аз на пророка съм чаша, гледах при Анас, това беше чупено. Анас поправи тази чаша. Това беше с хубава чаша, направена от Анас каза, много пъти дадох вода на пророка съм каза. Ибн Сина каза, че с желязо и беше поправено. Но Абу Талха каза, че на който пророк се поправил, да не промениш това. Така той остана така. Анас бин Малик каза, че аз Абу Талха Ансари, Абу Убайда бин Джарах, Убай бин Каб дадох алкохол
от формите. Някой човек съобщи, че Бог забранил алкохол. Астагфирулlah. И слушайки тази вест каза, Анас чупи тези неща и аз с един камък чупих тези неща, които бяха пълни с алкохол. Анас бин Малик каза, че когато пророк със почина, в Медина беше един човек, който правеше гроб, и един друг човек, който правеше гроб. Последва каза, че ние се молим на Бога и ще викаме на двама, който ще дойде, който преди, който ще дойде, той ще работи. Съобщих на двама и човек, който правеше гроб добър, и така последователите поправиха лехет. Алама ибн Сирин каза, че Хазрат Талха беше, който правеше такъв гроб, и Абу Убайда бин Джара правеше другия начин гроб. Това е за него, за Абу Талха. Сега накратко ще разказвам за един починалия човек, ще правя джаназа намаз след молитвата. Бабу Мухаммад Латиф Амрсари ибн Мухаммад Нур Сахиб, последовател на обещания Масия, 26 януари 20 година той почина, беше 90 годишен. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Той беше муси с благословието на Бога. Той Мухаммад Садик Амрсари, който е нашия мисионер, той беше малкият брат баща на Бабу Латиф, Мотор Мухаммад Нур Мухаммад Сахиб, последовател на обещания Масия алейхи салату ва салам. Той в когато беше млад, той взе на Бабу Латиф втория халиф, когато той беше млад, и го представи да стане мисионер. Втория халиф каза, че вие двама синова, че първия син е мисионер, че тогава той работи като дал своя живот за Бога. 4 години той работи в отделение на железниците и след това той работи за джамата. Той работи за джамата от 1952 година. В Назарет Бейтул Мал той работи първия път. 54 година в Ал-Фазл дойде. 61 година той като мухаррар, private секретар, той работеше в офиса на приват секретар. Втория халиф в последните 3 години и в третия халиф времето на 3. След това Рава. Четвъртия халиф, когато присъедин офис ПС до сега има в Рава. 2014 година той работи там. И 85 година той е асистент private секретар. С много добър начин той изпълни своята работа. 62 години той служи на джамата. 53 години в офис приват секретар той работи. Той служи там. Той беше много учен човек и много добър начин той работеше. И много четеше книги. Книгите на джамата той четеше за шурата. Той особено той работеше за много добър начин в третия халиф времето на. И след това също private secretary той работеше и купуваше и продаваше с много добър начин нещата и пазеше парите на джамата и купуваше с много добър начин.
когато Пакистан стана отделно с Индия, той защитава Кадиян. Там той остана за малко време. Той 5 дъщери и един син. Една дъщеря почина преди няколко дни на Гусамат, Рафик Ахмед Камар Сахиб. Неговият син е мисионер. Три дъщери са тук в Лондон и един син. Атик Ахмед тук работи в офис Private Secretary. Рана Мубарак Ахмед Сахиб каза, 32 години работих с него и дълго време за мъжсе мушавра. Той приготвяше, той сам работеше и че той посветваше на мен, че когато имаш проблеми в светския живот, с молейки повече работиш за Бога и Бог ще премахне твоите проблеми. Работниците, когато правиха грешка, с много дурни начин той посветваше. Другите работници също така писаха. С много труд той работеше, посветваше на работниците и знаеше законите на Садранджуман. Пишеше с много хубав начин, избираше много хубави думи да пише нещо. И когато вземеше писалка, най-първо Бисмилlah Рахман пишеше, след това започваше работата си. И на време идваше в офиса, но когато се връщаше, а не тока, когато свършеше време, докато не свърши своята работа, той седеше, понякога целия нощ той останеше там. И следващия ден сутрин той отиваше. Аз гледах в различните времена, когато бях в Рава. С много труд той работеше в офиса и от Магриб намаз иша намаз идваше от офиса. От сутрин той идваше за молитва. С много труд работеше. Не гледаше, че трябва да отивам в офиса, че първо беше работа, да работя за джамата. Едно много хубав атрибут беше, че не говореше с другите. Колкото пазеше тайните както трябва. И така, 74-та година, Насър им пише, 74-та година, третия халиф, когато отиваше в асамбли, третия халиф, той като private secretary, работно той отиваше, той помагаше на другите, той манджеше нещата, той беше много скромен човек, нека Бог да прощава на него и вълчава неговото място в рая и неговите деца също да продължават да вършат добрини като него. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر